Първо, добре дойдохте в новия влог, дечки. Днеска ми тече пейно от доста сперма, му опишех на кой. Днеска било някое чудно отваряне на East Gate Mall. Значи най-големият мол в Скопия, макар че вчера беше отворен. Джипи снима видео. Джипи снима видео. Добро, сякаш нещо да кажеш, гледам. Лаши, айде. Лаки стига от Скопия свой град. Okay. Дечки, фолуърс за 13,100 фолуърс на TikTok. Поздравя ви да се добие овен човек овде. Ако някой сака да бе поздравен, също трябва да направи хештег Лаки Цара да пише в коментар. И да го лайкне в видео и да се субскрайбне и по-бързо да стигнем до 10,000. Пощо вече на TikTok имаме над 10,000, па защо и тук да не стигнем? Снимаме, мен не стигаме толкова долу. Ма мърза сега да клон пейна. Ще значи само сапун. Пейна. Пейна. Така, дечки, заследете ме на Instagram и на TikTok, тя ще няма следите. Всеко вечер планам на TikTok лайво от 12 часа. Това правим интересна. Ми донира ружи и там, като работя. Па, лайте след подръжно. Това правим интересна. По 100 души има гледна лайк по 70. Зависи кога как и берме по 3-4 и 50 лайка на стрим. Така да заследете ме на TikTok, заследете ме и на Instagram, тия ще няма следите. И това правим интересно, защо да не. Иначе ние имаме офис Gate Mall сега, да се довършим аз. И да се чуем после по пътът. Е така, айде чова. Хей, господи, имам да ви кажа нещо. Значи, за сите тия ще ми яват гон, ама не хейтерто, тук тия ще са артисти. Почнавайки от Ставре, завършавайки до Глуша дебели. За сите ки има песна на Нова година, като ти честитка за Нова година, така ки им дойде дома. Всички биват спомнани с преях текст, така да не е лошо, ще сега да почнем да наяваме песната. Вие да споделяхте ни с ваши другари, приятели и други люди. И на почетък от видео за Жика Кекла е текстът и нова песна с према. За сите да знаете, от Ибоки биде един от най-яките дистрекове до сега сниман от моя страна и обяван на моят канал. Значи с все обхватано. С майки, с ютубери, с докази, с инфлуенсери, тиктокери, все буквално. Та-да! Eminem не ме е рано. Не, шалам стран, битът е много як. Инспирация от Eminem да бях. Така да, ще се чуеме негде декември с новият дистрек. Ще ги изпадне за нова година. Ще се вика честитка за нова година. И да вие отлепаване, бата, секта. Айде чао. Ха-ха-ха, каква транзиция без. Значи, дечки, видейте ма са кой идиот си. Значи, първо, блузата се хвалят до тренерките. Пъти после върза блуза ки си клан, блуза на куси. И бактички бакат и ролу таки му. Иначе може да запознаете моите риби и ефа веке ги имате видено. Не може ги не имате видено. Види ги они. Види ги толкова суби. Има там позади голема. Иначе конечно, пощо от 1 октомври съм тук сместен до Скопие. Май сме 29-ти, не знам ви... Гисли да. Ке ги су газвам от питека. Он пърсен от си взем да им каже ви. Ева го интернет от наместен. Само се още няма интернет. Трябва да почекаме малко. А друго, шо да правам в живота? Да ме снимиш мяло. Значи, интернет немах до ден денес цел месец. От 10-те го закажах, као да дойдат до ми на места. Ден денес ми огледа. Телеком, шо ма забавахте, кой раздеба майка му? Кимате 7 дена лоша реклама на интернет. И аз да си кажам. Сними му фат, стане сними дзидове. Изтуших 4 милиарди на това аквариум. Милиарди? Иначе да, тук е сетапът на детето ще е цимърът с мен, аз се занимавал с музика, но не да мисля да е моето в Гигилия. Аз 2 лева компютър, 2 лева компютър не взимам тук, защото само 50 евро струя кемиците, свек ще аз толкова пари. Не, ако не правим стрима, но YouTube и не ме донирате да ема майка, ама долу имате Thanks и Join, така да кой все още няма влезено в Join и кой няма се заблагодарено на едно видео 100 денара да ема майка му и 30 денара Join, що чека. Обавезно, не сте ме заследили на TikTok. Лаки царе. Не, имам Лаки царе. Значи, ИАМ Лаки царе. АМ Лаки царе, що чекате? Значи, всеки ден лайваме в 12 вечерта в един. Значи, всеки вечер лайваме на TikTok, снимам по 100 души ма гледат. И вие още не сте се решили да дойдете да ма гледате на TikTok. Защо бе, люге бе? И аз всеки вечер лайваме на TikTok, снимам се по 100 души, а вие ще ма гледате от YouTube. Не ви е срам да не дойдете да ма поддържате на TikTok, фала. Фала, я спам до мен в живота за всеки път. После ги кажеш, ама аз то съм фан. Айде да се средме и да се чуем как я изпаднем. Че видеете ма дечки как съм се обличал, мен ма ареса много, значи. Нещо там пишива на гърбът, не знам шо. И одиме в East Gate Mall. Да видим шо усварят се дешава. Пишете ми в коментари дали сакате стан тур, пощо веке се сместих и веке имам интернет. Така да, дали сакате стан тур да снимам наскоро.
utra u nadin bilo koga. Pišajte mi u komentaru. Йо, не знам колко се слушам. Влеземе тук музиката ми се хареса, значи после ке се стоиме вънка да слушаме музика, буквално ми беше као преяк. Големи молоти, као ми се хареса долу. Вау. Каре. Вой каре, вой моя куча, као. Лаки каре. Лаки каре. Окей, това е моя куча, там го кладя. Така да ми се хареса мол, много е голем буквално. Я навикал ти и мало истите работи, ги имал в City Mall, ще значи някои не били отворени. Али я, например, Design Gate, не знах, ако ти има и коли тука. И това ми се хареса, това ще има коли. Мини Морис. Има BMW Jeep X3. И не знам ти е там, що са X5 кавалда. Да, бе, да. О, типът има там гимбал. А? Има за седенья горе. Я още едно BMW M-кар. Всякакви ми чеки. Иначе искрено много ме яко, всяка се завъртам. Че секунда. Види, види. Иначе се предпоставя, сега не съм сигурен, просто първ път гледам, като демек тук е мало Gucci продавница. И мало, не знам. Така да в случай да видиме, обавезно ке влезем да видиме, що има и ка има. Ойме да найме, иначе интересно ми за купичките, дека са от дърво прани и као са средове. И можеш да си седиш, можеш да видите буквално защо стане сбор. Ауч. От ме накай на Fashion and Friends, я съм там да влезам. Чакай. Има тие валя. Значи има и... Има и спрат горе, али все още не знаем как да се качваме горе. Така да, кога ке се качваме и кога ке откриеме, ке бие снимано на това откритие. Това ке бие Магелан 2. Валдо тунел, за да се помине мостът. А, пута петарди. Ще значи къде ме надолу сега. Нема нищо, изгле само гаражи. Сварно? Е, паваме нагоре. Валда нема нищо нагоре, затоа кеме нагоре. Надоле нема, па кеме нагоре. Вър. Тоа бил балонот, чу лапа пиво тука. И не се диха, нема въздух. Види децата. Децата ме гледат как се снимовам. Махашки, срамотни. Значи иначе айзле, но не се диха. Thank you.
награда е добиена и сега другата за аксакта да доби, трябва да излечете ваучер. И аз като джабе стоях и не ми се важи наградата. И една момичка ваша, аз снимах сега и издържа 95 секунди и она за 5 секунди взема награда, а аз не. Нема смисъл. Али окей, утре в 11:30 е мал факт, али не верно ти можеш да усвоям нещо. Мисъл, има само два ваучера и трябва в кеста да претнеш дали като ти се падне. Е сега, ти се падне, трябва да ми срека и аз сега ки издържам, ама не знам дали ки ми се падне. Така да не планирам да идвам, трябва рано да станувам, ама ме мърза да станам. Така да нека ме усреке на този, ки се вземе. Као. Иначе ако има някъде в друго место, какво се шипка, можем дом да си усвоям пари. Сваки ще трябва да има нещо, а така ка нема, трябва да влече ми аз, само мърза, мисля ми нямам време, така да нищо бат. Едно да кликиш кола и ако събереш 67, защото топ 5 беше 67. Мислям као, брой от 5 имаше 67 скоро, ако събереш 68, си до топ 5. И буквално 67 събрах и заедно ми фалиш на четаманго ти пнах ми изтече времето и не добях нищо. Що значи и тука нищо не добях и джабе стоях 100 секунди ръста ма голя. Буквално не ме е вайн денот и као изигран се усекам, мисля, плакя за чао. Значи две пенкалца се добивам от тука, па така да може да си пишме домашно дома. Ако влеземе не обидеме, по-скоро одеме на най-го виден на свърши. Имам пари и ки купам покатки. Внутри им ще много яка техна журка, ама Яна ме изкара, вики, айде вонка! И не знам защо ме изкара, тъй ще ви снимах двоите, ще бяха диджеи. Сега от тука няма мърде сега, а? Здраво на сите, конечно си дек дома. Ова ти Янушо ми удържиш. Пази го. Как е да се вика, не знам. Така да, дечки, тоа беше тоа от влогот от EastGate Mall. Ако ви се допадна, обовезно ставате лайк, коментирайте, хештег Лаки Цара за поздрав на видео, субскрайбнете се да даваме до тия 10 000. Заследете ме на TikTok имам Лаки Цара или I am Лаки Цара. Заследете ме на Instagram Лаки Царex, за да стигнем до 1000. Ако сакта, ако нема боли, колко рутин, ние се гледаме в народно видео утре. Позвам се, чао!